Здравейте, вие сте с Десислав Друмев от Международната социално-икономическа и гражданска организация Great Belt Visionary Network с централа в Дания. Днес ще си говорим за избирателната система в България, за недостатъците, свързани с краткото управление на народните представители. Първо искам да съпоставя Народното събрание до идването на демокрацията и след идването на демокрацията. За 113 години предемократична България, в България е имало 35 народни събрания. Това означава, че е имало всяко народно събрание е управлявало средно 3,2 години. Освен тези 35 народни събрания, в България се е провеждало и така нареченото Велико народно събрание в разширен състав. Те са били само 7, с около 400 участника. Докато Народното събрание е решавало важни въпроси, то Великото народно събрание е решавало още по-важни въпроси. И въпреки всичко е имало също и референдуми в България. Те са били 3. До демокрацията референдумите са били 3 и са били от огромно обществено значение за гражданското общество и за България като цяло. Първият референдум в България бил във връзка с осъждането на Първият референдум в България е бил относно осъждане или не на политици във връзка с предателство и въвличане на страната в кризи. Вторият референдум е бил за преминаването на България от монархия към република. А последният важен референдум е бил нова конституция на Република България. След това идва демокрацията. И идва 36-то Народно събрание. Веднага след 7-то Висше народно събрание. И демокрацията до сега е 33 години. За 33 години България има 15 народни събрания. Това означава, че всяко народно събрание управлява 2,2 години. Проведени са 3 референдума с много малко обществено значение. Единият от проведените по време на демокрация референдум е за изграждане на нова атомна централа. Вторият референдум е референдум за въвеждане на дистанционно гласуване в ерата на високите технологии, които не са достъпни във всеки дом. И последният референдум е референдумът на Слави, който се проваля и е свързан с промяна в избирателната система към мажоритарен модел. Проблемът на всичките тези народни събрания, които ние имаме, е, че лицата в тях преобладават. Те са едни и същи. Примерно в 33 години демокрация СДС и Иван Костов все още са активни членове на Народното събрание. Най-неизявените членове биват изкарвани от Народното събрание за няколко години, после вкарвани, ако партията се докопа до властта,
Но проблемът е, че въпреки ново народно събрание, ядрото на това народно събрание е Ахмед Доган, Бойко Борисов, е едно и също. А още по-потресаващо е, че компаниите, които стоят за тези политици, компаниите, които инвестират в политици, са едни и същи. Дори политиците да се сменят, то инвеститорите, които инвестират в политика, остават едни и същи. Не казвам, че политиците се сменят, но казвам, че зад тях стоят много по-разумни, супер капиталисти, супер либерали, които грабят с цел печалба и които инвестират в политици с цел тази печалба и това грабене да се увеличи. Това не е проблем в България, това е проблем и в Америка. Виждате, много бедни хора има по улиците на Америка. Този проблем навлиза постепенно и в Дания с навлизането на международни инвеститорски компании като BlackRock в Дания. Неравенство в Дания нараства. И как виждам бъдещето? Как би могла България да се отърве от този кошмар? Виждам един възможен начин. Промяна на политиците с други политици, на интересите на едни големи фирми с интересите на други, няма да доведе до корена промяна. България ще бъде ограбвана, ако не от американците, тогава от Путин. Ако не от Путин и от американците, тогава България ще бъде ограбвана от китайците. Какво могат да направят българите? Е много интересен въпрос, но лесен за отговаряне. Българите могат да създадат паралелни институции на първо време, институции, които подронват печалбите на старите капиталисти. Това означава обединение на гражданите в нов вид по-солидарни фирми, където печалбата и собствеността на компанията се разпределя между работниците. Забелязвам изграждането по света на паралелна медия. Тези паралелни медии се формират в YouTube, X, Facebook. Те изглеждат пропагандистични медии, но на практика, ако тези социални медии се наложат като статус кво в бъдеще, алгоритмите могат да сложат стоп на фалшивите новини. Но докато тази паралелна институция, медията, новата социална медия се изгражда, ударите под кръста са стимулирани и са разрешени от собствениците на социални медии. Аз ги наричам на английски gatekeepers. Срещу неравенство. Gatekeepers, това е примерно човекът на входа на дискотеката. Ако си представите, че дискотеката е данъчния сектор, където всички пари от гражданите отиват вътре в дискотеката, то тогава този човек, който стои пред дискотеката, в момента са високотехнологичните компании Amazon, Facebook, Google, Microsoft. Те прибират огромни суми от старомодните бизнеси, от бизнесите, които не могат да продават без реклами в социалните медии. Това е
тези охранители на данъчната система прибират не по-малко от 25% от продажната цена. Това се равнява на ДДС-то на стоката или продукта, който бива продаден чрез тях. Печалбата, която остане в предприятията и която се разпределя, бива облагана след това от данъци. Какво правят високотехнологичните предприятия с парите, които акумулират? Естествено, те отиват в банки, не се теглят от тази банка, за да не се плащат данъци, инвестират се с цел, за да не се генерира печалба. Но какви са инвестициите им? Това е много, много интересен въпрос. Къде инвестират високотехнологичните компании? Те инвестират в мен, в теб, в твоя съсед. Те инвестират директно в хора, които формират обществено мнение. Високотехнологичните компании плащат директно, а не чрез бюрото по труда, чрез държавната администрация, чрез общината на хората в нужда. Високотехнологичните компании плащат директно от тяхната банкова сметка, директно към човека, който има нужда от пари. Обикновено това са млади инфлуенсъри, ютубъри, хора, които пишат статии. Какво е нужно, за да си изкарваш парите като инфлуенсър? Нищо повече от 500 или 1000, които те следват, и колкото се може най-много показвания на твоето съдържание. Парите, които минават през гейткипъра, преди да отидат в дискотеката, в данъчните, те идват от капиталистите, от старите капиталисти, които продават. Техните реклами идват на във вашите YouTube канали и във вашите X профили, и по този начин, ако един капиталист продаде примерно една машина чрез вашия канал за $100,000, $25,000 естествено отиват в Google, в Cloud феодалите, и те дават на вас определена сума. Директно, без посредник. Тези клауд феодали насърчават изграждането на паралелни институции, медии, социално-икономически предприятия, където собствениците са самите работници, и парите за тези предприятия, това са един вид нов вид акционерни дружества, за които не е необходим първоначален капитал, но тези дружества, социално-икономически предприятия, имат лесен достъп до чуждестранни капитали. И те се стимулират с ниско данъчно облагане по целия свят. Защото трябва да са изградени на база солидарност, а не с цел печалба. Естествено, те се борят за печалба, но в края на сезона в края на счетоводния сезон, компанията трябва да предаде печалбата за социални дейности. Може да предаде печалбата на бедни хора, деца без родители, хора, които нямат пари. Организацията решава сама в какво направление ще фокусира да предава печалбата, и решава съответно сама каква част от печалбата ще бъде реинвестирана в предприятието. Но огромни заплащания на работниците и на собствениците на предприятието
не са разрешени. Всеки трябва да получава адекватен доход с цел да покрива основните си разходи за качествен, спокоен, нормален, щастлив живот. Ако ви е станало интересно, моля запишете се в моя канал, ще ви направя общи видеота. Ако ви е било скучно, моля ви, коментирайте, за да си взема поука и да се опитам да направя нещо по-смислено. До следващия път. Бъдете силни, здрави, щастливи и само напред!